Обърнете голямо внимание на това видео. Виждате руски дрон, който лети и изведнъж от нищото той пада. Без експлозия, без шум, без никакъв знак за това, което се е случило. Когато това видео изтече през март 2026 година, никой не можеше да обясни какво е свалило този дрон. Няма ракета, няма друг дрон, няма абсолютно нищо видимо. И точно тук нещата стават интересни, защото това, което свали този дрон, не идва от настоящето. Дойде от бъдещето. И Украйна току-що доказа, че това бъдеще вече е настъпило. В това видео ще ти покажа какво представлява това оръжие и защо Русия има повече от достатъчно причини да се притеснява от него. И най-важното, ще ти покажа защо то решава един от най-големите проблеми на съвременната война. На 10 февруари 2026 година журналистът Саймън Шустер от американското списание The Atlantic беше отведен на празно поле във вътрешността на Украйна. Беше студено, небето беше сиво, един пикап стоеше насред нищото, а върху него имаше устройство, което по думите му приличаше на любителски телескоп с две камери, закрепени отстрани. Един дрон беше изстрелян. Той се издигна и прелетя на няколко стотин метра разстояние. И тогава операторът даде заповед за изстрел. Никакъв звук, никакъв светлинен лъч, никаква експлозия, абсолютно нищо видимо не се случи. А дронът просто започва да гори във въздуха, сякаш е бил ударен от невидима мълния и падна на земята в пламъци. Това, което току-що видяхте, е система наречена Sunray в действие и цялата се побира в багажника на обикновена кола. Може да бъде монтирана на всяко превозно средство за няколко минути. Камерите отстрани автоматично разпознават и следят целта. Операторът потвърждава и стреля. За секунди дронът е свален. И най-впечатляващото е начинът, по който работи. Вижте, лазерът концентрира огромна топлина в една малка точка на дрона. Тази топлина унищожава вътрешните части или изгаря конструкцията на устройството. То губи контрол и пада. Без парчета, които летят във въздуха. Без риск от експлозия на земята и без да оставя никаква следа, която да показва откъде е дошъл изстрелът. И сега идва детайлът, който прави Sunray различен от всичко друго, което съществува на бойното поле днес. Русия започна да използва все по-често един специфичен тип дрон, който беше практически невъзможно да бъде свален с която и да е съществуваща система. Така наречените дронове с оптични влакна. Тези дронове не използват радиосигнал, не използват GPS. Те се управляват чрез изключително тънък физически кабел, който свързва оператора с дрона. Няма сигнал, който да бъде блокиран, защото изобщо няма сигнал. Всяко оборудване, което се опитва да блокира сигнали, е напълно безполезно срещу тях. Единственото решение да се справиш с тях е физическо. Да прережеш кабела. И тук се появява Sunray. Бойното видео, публикувано през март 2026 година, показва точно това. Оръжието се използва за да изгори и пререже оптичния кабел, който свързваше руски дрон с неговия оператор. Без кабел, дронът веднага губи контрол и пада. Без експлозия, без шум. Руският пилот някъде от другата страна изведнъж вече няма контрол върху нищо. И вероятно дори не разбира какво се е случило. Помислете за това за секунда, от руска гледна точка. Вашият дрон просто спира да отговаря. Няма експлозия, няма знак за атака. Няма как да разберете откъде е дошло. Нито как да се защитите. За тези, които управляват тези дронове от другата страна, е като да се бориш срещу нещо невидимо. И точно това прави Sunray толкова страшен. Не само това, което прави, но и това, което представлява. Заплаха, на която Русия все още няма отговор. Името зад Sunray е Павло Елизаров. А историята на този човек казва всичко за това как Украйна успява да направи за 2 години това, което други страни не могат да направят за десетилетия. Елизаров не беше военен, беше бизнесмен, беше телевизионен продуцент. Една от най-популярните политически програми в страната минаваше през неговото студио. През февруари 2022 година, когато Русия нахлу, той отиде в център за набиране, взе пушка и започна от нулата. Със собствени пари той започна да създава и оборудва своята бойна група. Преобрази бившето телевизионно студио в импровизирана фабрика за бойни дронове. Убеди приятели да се включат.
Работата беше толкова сериозна, че американското правителство забеляза и започна да изпраща оборудване и подкрепа. Групата нарасна отвъд всякакви очаквания. Екипът, създаден от него, стана отговорен за унищожаването, според украински източници, на повече от 12 милиарда долара руско военно оборудване. Един от всеки 5 руски танка, унищожени във войната, е бил поразен от действията на неговата група. Но само за една нощ руски дронове подпалиха основната му фабрика. Всичко, което беше изградено. Почти 35 милиона долара в оборудване. Превърна се в пепел. Тогава той започна от начало. През януари 2026 година президентът Зеленски го назначи за заместник-командващ на военно-въздушните сили на Украйна със специална мисия – да създаде щит срещу дронове, който да покрие цялата страна. А Елизаров първоначално отказа. Той сметна срока за невъзможен. Министърът на отбраната го убеди с едно директно изречение. Можеш да стоиш на трибуните, да гледаш матчи и да критикуваш играчите на терена. Или можеш да влезеш на терена и да покажеш какво умееш. Той влезе. И именно този Елизаров, когато го попитаха защо Украйна успя да направи за 2 години това, което много по-богати страни не успяха за десетилетия, каза: много американски компании се ръководят от парите. За тях това е просто работа. Ние имаме още един фактор тук. Необходимостта да оцелеем. Помислете добре върху това изречение. Защото зад нея не стои само военен въпрос. Това са украинските градове, които прекараха цялата зима без ток. Без отопление. С енергийната система, унищожена от дронове. Има цивилни, които се събуждат призори от сирени за тревога. Има хора, които живеят с години, знаейки, че евтин дрон може да се появи по всяко време. Сънрай не е просто технологичен отговор. Това е отговорът на една държава, която трябва да защити народа си с това, което има и която няма време да чака. И когато съпоставите този контекст с числата, това, което Украйна направи, става още по-трудно за вярване. Вижте, например, основната лазерна система на американския флот. Тя беше разработена от компанията Lockheed Martin. С инвестиции, които общо през годините надхвърлиха 350 милиона долара. Резултатът беше една единствена система, инсталирана на един единствен военен кораб. И през март 2026 година армията на Съединените щати обяви, че прекратява най-напредналата си лазерна програма. Той беше твърде скъп и твърде сложен. Dragonfire, друга лазерна система, но този път от Обединеното кралство, получи над 416 милиона паунда инвестиции през годините. Това е впечатляваща система. Всеки изстрел струва толкова, колкото да оставите домашен отоплител включен за 1 час – около 10 паунда. Но той ще стигне реално до корабите на британския флот едва през 2027 година. Украинският Сънрей струва няколко милиона долара за разработка. Побира се в багажника на кола. И вече съществува, вече беше демонстриран. Вече се е появявал в реален бой. И тук има една подробност, която напълно ще промени начина, по който гледате на тази история. И това е нещо, което почти никой не казва ясно. Виж, ситуацията стана толкова критична за Русия, че тя, според доклади, които не са официално потвърдени, беше принудена да прибегне до лазерната технология на Китай, за да се опита поне малко да настигне това, което Украйна разработва сама, със свои собствени инженери и със свои собствени ресурси. Това говори много за това, кой води в тази надпревара. И това не е само в това пряко съперничество. Целият свят мълчаливо се превъоръжава с този тип технологии. Израел е най-конкретният пример. След като използва начални версии на своята лазерна система в бой срещу дронове на Хизбула още през октомври 2024 година, страната въведе Iron Beam, своята пълна система с 100 000 вата, в официална експлоатация през декември 2025 година. שומעים את האזעקות של הקריות? אבא שם שצילמת. Обединеното кралство подписа договор за 316 милиона лири за инсталиране на Dragonfire на своите военни кораби. Австралия вече продава своята лазерна система на Нидерландия и на Южна Корея. Надпреварата очевидно вече е започнала.
И в тази надпревара Украйна разработва своя собствена технология от нулата, докато други все още зависят от внос. Но това, което Украйна наистина иска, отива много по-далеч от това да спечели тази надпревара. Зеленски има краен срок. Той иска пълен щит, който да работи до лятото на 2026 година. Планът е прост, логически. Лазери за сваляне на най-близките и ефтини заплахи, дронове прехващачи за заплахите по средата. А западните ракети, като например Patriot, са запазени само за най-трудните и опасни атаки. Тези, които нищо друго не може да спре. Всеки тип заплаха се посреща с правилния инструмент. Нито един скъп ресурс не се хаби за нещо, което един лазер може да реши почти безплатно. Срокът е много кратък. Но Украйна вече е показала многократно, че може да направи за месеци това, за което на други страни им трябват години. И има още една част от тази история, за която малко хора говорят. През февруари 2026 година, за първи път от началото на руската инвазия, Украйна започна да продава оръжия на други страни. Страната, която години наред получаваше оръжие от целия свят, сега се превръща в доставчик. През март 2026 година Зеленски лично посети Близкия изток и подписа споразумение за партньорство в областта на отбраната с Саудитска Арабия и Катар, като преговорите с Обединените арабски емирства продължават. Според украински източници, няколко държави вече са поискали помощ за справяне с дронове, произведени в Иран. Както виждате, украинското бойно поле се превърна в най-голямата лаборатория в света за отбрана срещу дронове. А сега Украйна започва да изнася наученото в тази лаборатория. За да добиете представа, Sunray вече автоматично открива и следи цели с помощта на изкуствен интелект. Следващата стъпка, която вече се разработва, е оръжието само да решава кога да стреля. Без да е необходим човешки оператор, който да потвърждава всеки изстрел. Когато това се случи, скоростта на реакция ще бъде нещо, което днес е трудно да си представим. Спомняш ли си математиката, която споменахме в началото? Ефтина атака, скъпа защита. Тази логика доминираше в тази война още от първия дрон. С Sunray за първи път това уравнение се обръща. И по-специално при типа дрон, на който Русия заложи, че ще бъде невъзможно да бъде спрян. Истината е, че Русия все още няма добър отговор на това. И докато няма такъв, Украйна има реално, конкретно предимство, което вече работи на бойното поле. Това е първият път, когато оръжие, което изстрелва светлина, разработено по време на война, с много малко средства, от екип, чието имена се пазят в тайна, наистина работи в реален бой. През 80-те години американският президент Роналд Рейган мечтаеше за това. Отбрана, изградена с лазери, и похарчи милиарди долари без да успее. Големите военни сили инвестираха десетилетия в опити да построят нещо подобно. И именно Украйна на едно празно поле през зимата на 2026 година върху пикап показа, че това работи. Не защото имаха повече пари, не защото имаха повече време, а защото просто нямаха друг избор. И сега искам да те попитам нещо. Съгласен ли си, че Украйна изпреварва Русия във войната с дронове? Остави мнението си в коментарите. Ако това видео ти е било полезно, сподели го с някой, който следи този конфликт. И ако все още не си се абонирал за канала, сега е моментът. До следващия път!